приятели, днешното видео едни играчки, мисля, че те ще ви харесат. И сега ще ви покажем, тъй като ние сме в град Обзор и там много хубаво и имаме море. Ако искате да видите едни камъчета, искате ли? Само да ги отворя. Ще видите. Ето ги те камъчета. Само да си хапне едно кюфте, драги зрители, и продължаваме. Е много хубаво и ако искате да видите това едно момиченце имаме. И още едно. Имаме и едно кученце и едно бебенце маличко. Той казва се Лоч. И някакво човече, то не знам, ако ви харесва така, ако не ви харесва така, ще го обърнем на лопки. Така ли ви харесва? Добре. Имам ли едни камъчета, те са много красиви, са лилави. Обаче не знам дали може да ги видите. Ето. Изчакайте, че нещо прекъсва. А това е нейната майка. Ето, я и моята майка. Айде, кажи как. Здравейте! Аз казвам Ивайло и съм на 4. Кажи как се казваш. Аз съм Влади и съм на... няма да кажа. Не, ти си на 3. Тя е на 33. Да. Само, че тук сме на терасата в нашия ресторант. И малко прекъсва. Има някаква... Има едно нещо, някакво детско куче, което си е много красиво и може да бъде на тема и ако искате. Искате ли? И може да ми видите на нещо. Това е супер. Извиняйте, просто майка ми каза супата да ми видите и затова се засмяхме. Извинявайте. Имам и една земя, огромна е тия. И два паяци. Два паяка. Два паяка. И са много хубави. Сега ми вижте и измятната нова нови. Ето. Махни от себе си. Добре. Ето, майка ми я купи. Тя е, вижте, капнете, много е хубава. И е от Kaufland, мисля. И за това. Сега ми вижте и новия ласик, той е лилав. Чакайте да го покажа. Не е скъсано. Майка ми каза, че е скъсано, така че не е скъсано наистина. Вижте, ето го. Той е лилав и е много красив. Само тук е скъсано. Казвай на приятелите, че отиваме на плаж. Ние сме от Белгия. Откъде? Ние сме от София и сме на село. Ние ходим понякога на село. И ходим в едно село при кокошите. В селоци при кокошките. Добре, чао, приятели, съвърши днешното ви. Дайте едно палче, ако ви харесва канал. Чао, приятели! Сега искам да го изгледам.